церемония ние не сме уведомени, че ще се дава гласност на това. Поне мислихме, че няма да има гласност, но днес разбрахме, че ще има и гласност и някакси така не сме подготвени с церемония, която да снимат колегите ви. Знам, че е много трудничко, но просто няма как да ги такова. Трябва да се държите колко може. Ага. Дай на теб да дадем това. Може и на момчето повече. Аз знам, че ме тежко. Видяхме да Знам. Това, което може, поне на мен ми е още по-тежко от тебе, защото сега говорих и на едно отвънка, че с тези хора ми е минал почти живота и съм работил повече с тях, но в такива моменти много трудно мога това нещо. Взете се само, дръжте си семейството и това е. Значи това бащата имаше на майката, на съпругата. Не съм привърженик на медийни изяви, не съм привърженик да се показвам, затова малко странно ми прозвучаха и това. И това за какво ви говори? Не искам да давам определение. Но имате мнение? Добре направен пиар. Какво? Пиар си правят някои хора. Сигурно е нормално.